От 12 часа пред сградата на Варненския затвор ще се проведе пореден протест на служителите от главна дирекция изпълнение на наказанията с искане за подобряване на условията на труд, както и повишаването на възнагражденията в сектора. Защо от ресорното министерство на правосъдието заявиха, че нямат пари за надзирателите и докъде ще стигнат служителите? Това ще разберем в следващите минути от Мартин Чубанов, който е служител към главна дирекция изпълнение на наказанията. Той е вече при мен в студиото. Добро утро, господин Чубанов. Добро утро на вас, на вашите зрители. Получихте ли първо 5% от увеличение на заплатата в 1 януари 2018 година? Да, получихме ги тези 5%, но те не представляват нищо, което ние искаме. Ние искаме 20%. Да. Тези 5% се изразяват в едни 25 тъйси лева. Което сравнение с това, което... Сравнение с цените, които се дигнаха, знаем, след нова година, след 1 януари, са нищо. Имаше миналата седмица изказване на правосъдния министър, госпожа Цецка Цачева, че парите се отказват. Няма да има такива повишения на заплащането. Защо отказва да изпълнят исканията ви според вас? Всеки път управлението е едно и също. Нямало пари, нямало пари. Пари няма или желание няма? Няма пари най-вероятно. Не знам, може би желание няма. Но къде сте готови да стигнете с протестните си действия? Сега на 10 март, т.е. в събота, имаме митинг, шествие, което ще започне от пред Министерството на правосъдието до Министерството на финансите и оттам до пред Министерския съвет. Събота от 1 часа. Това ще бъде националния протест. Националния протест, който подготвили в София. Да кажем все пак, какви са вашите искания? Точно да ги конкретизираме. Те от години на деца и ние същи. 20% увеличение на основната заплата. Това са увеличаване на щата, защото работим почти на мускули. Намаление състава доста, което ни влияе на работа като цяло. Може би това идва и от сравнително ниското заплащане, за което... Да, текучеството е голямо. Имаме колеги, които аз съм сравнително нов служител. От 2 години съм в системата на Министерството на правосъдието, в частност главна дирекция изпълнение на наказанията. Има текучество голямо. Идват колеги, работят малко, заминават. Не могат да свикнат с работа, с мизерията, в която работим, с обстановката. Точно това ще... И отиват в друго министерство да работят, където изглежда условията са по-добри. Условията на труд също, това е едно от вашите искания. Да. В мизерни условия да работим като цяло. Направиха са някакви подобия, но това са минимални. Добре, нормално ли е това? Предвид факта, че и вашата професия е доста рискова, в крайна сметка. Работите сред затворници, сред хора, да, криминално проведени. Да, виждаме какво става особено в Пловдив. Като цяло, деянието на такъв тип хора не мога чудо, защото не работим след такива хора. Те по такъв начин живеят. Но риск винаги има. Да. Работи се трудно. Трудно. Днес протестите от 12 часа, казахме, ще има пред сградата на затвора във Варна. В какво точно ще се изрази протеста ви днес? Ще има ли някаква символика? Знаем, че предните протести имаше футболен матч, ако не се лъжа. Беше прехвърлянето на топката. Как те си прехвърлят топката и ние така, нали, това беше символ. Но то вече не остана какво да кажем. Няма, това са неисканите. 20% увеличение на заплатите, по-добри условия на труд, да се дигне щата, да работим с повече хора. И така, това са. Това са, аз отпред да започна на работа в това министерство, това бяха изискванията, тук работя сега. Да. И не знам. Има ли диалог между вас и отговорните политически лица? Или така през медиите само си? Им диалог на управителния съвет на нашия синдикат, синдикат на служителите на затворите в България. Имаха диалог с министъра на правосъдието Цецка Цачева. Няма пари. Няма пари. Това е. Това според мен не е диалог, а е монолог. Ние излагаме факти, аргументи, основателни изисквания имаме, но пари няма. Ние сме от сектор за сигурност, ние сме най-ниско платени там. Работата ни като задължение е сходна с тези на колегите от сектор сигурност. Служителите в системата на МВР също провеждаха редица протести, както знаем, последните месеци. Да, ние ги подкрепихме в София. И за тях също се говореше, няма пари, няма увеличение, но ето, че изведнъж... И ни 100 милиона дойдоха. Да, се появиха. Да. Очаквате ли сега и тук нещо подобно да се случи? Вярвам в чудеса, пак кажа, че Коледа мина, но вярвам.
да ще вземете участие в националния протест, шествие, което казахме. Да, да, разбира се. Там колко човека ще пътуват от Варна? Еми, бъдахте ще някъде между 30 и 50 човека. Между 30 и 50. От затвора Варна, от адреста Варна, колегите от Шумен ни подкрепят винаги. От адреста Шумен. Надявам се. Ще бъде по-мащабен този протест. Еми, да. Ще продължите ли след него? Ако да, няма чуваемост. Да, ще продължим, няма как. Склонни ли сте на компромиси в исканията си? Не. Това са ни изискването от доста време, само както споменахме. Няма компромиси. Вярвате ли, че може да има някаква чуваемост в крайна сметка? Еми, тези усилия, вярвам, вярвам, да... защото ето както и вие споменахте, ни 100 милиона излязаха. Нали, за някой майка, за други мащеха, както се казва. Силно се надявам да ни бъдат отпуснати пъде, да работи в една по-нормална обстановка. То може би текучество и за това, защото хората, колегите, които започват, получават да на минимална работна заплата, пушите. Кои са основните проблеми, с които се сблъскате във вашата работа? Рискове професията и със сигурно? Рискове винаги има. Работим с хора, които са извършвали различни криминални престъпления, деяния. Риск винаги има. Нали? Случвало се в близката ни история, както и лишим свобода да нападат длъжностни лица по време на изпълнение на задълженията си. Риск винаги има. Казвате обаче, че сега тези 5%, които ги дават, са нищо в сравнение. Нищо, да. Колко са платата на един служител? И суми сега точно мога да коментирам, но 700-800. Което е твърде малко. Твърде малко, това, да. Което... Ще продължат протестите, както разбираме. Аз ви благодаря за този разговор, господин Чобанов. Аз също ви благодаря. Пожелавам ви успех. Дано наистина се стигне да продължат така диалозите в положителна насока, разбира се, за вас. Силно се надявам. И да има чуваемост от страна на тези, в които отговарят. Добре, благодаря ви. За това. Хубав ден на вас, на вашите деца.